И само чрез компютър. Това е новост. Но защо е трябвало да откраднат от компаниите на бащите ни? Мислех, че ще ни убият. За 30 бона бих опитал. О, срещу ФБР. Срещу всеки. Това са сериозни пари. ФБР смята, че са били онези бизони. Това ми харесва. А на мен не. Много близко е до истината. Хайде, ченгетата само предполагат. Няма начин да ни открият. Нали? Не знае. Не знаеш. Говорим за ФБР. Те винаги хващат лошите. Не ФБР-та, Пако. Тези са в Канада. Вижте. Или са открили връзката с Локсли, или са проследили парите до местната банка. А може би и двете. Могат да го направят. Чрез банките, искам да кажа. В това шоу гледах как онзи тип се е измъкнал, след като прехвърлил парите на място, наречено Кейвменови острови. Искаш да кажеш Кайманови острови? Да, това е. Това било единственото място, където не могат да проследят пари. И ти не се сети да споменеш този малък детайл? Забравих. Вижте, може би не е твърде късно. Хайде. Добре, успокойте се. Първо трябва да прехвърля сметката от Сиатъл на Каймановите острови. После трябва да вляза във всяко от затворените сметки и да направя така, че да изглежда, че всичко е прехвърлено на островите. Имам предвид от Чикаго, в Феникс, от Каймановите в Нью Мексико. Тогава всичко ще стане както го мислихме в началото. Трансферите на Каймановите острови са абсолютно непроследими. Сигурен ли си, че можеш да го направиш? Струва си да опитам. Като знам колко струва да учиш тук, мога да разбера защо някой хлапе иска да има още пари. Нещо повече от това е, Силс. Много повече от това. Колкото повече научавам, се убеждавам, че това, което открихме, е само върха на айсберга. Знаем за кражбата, но ако е нещо по-голямо... Агент Нотингам засякох обаждане до Каймановите острови. Каймановите острови? Модемно прехвърляне до банка там. Откъде идва? От долния етаж. Компютърната зала. Хайде! Опитвам се да изпратя пари. Какво? Внимание, линията ви се подслушва. Проверете и опитайте отново. Подслушва се. Какво означава това? Означава, че някой се е включил. Трябва да се махаме от тук. Добре, мистер. И какво мислиш, че правиш? Домашното си. Робин? Да. Добре ли си? Почти не си хапнал тази вечер. Не съм гладен. Сигурно ще се оправиш, когато родителите ти се върнат. Дали ще успеят за турнира ти по стрелба? Не са сигурни. Казаха, че ще опитат. Ако огладнеш по-късно, има нещо в хладилника. Рози? Помниш ли какво каза, когато започна в Локсли? За талантите, че трябва да се използват. Да, помня. А ако не се е получило така, както си го искал? Ако са малко нечестни? Имаш проблеми, Роби? Не. Всъщност имам един приятел. И той направи това, което мислеше за правилно. Нещо, в което е добър, но то не стана така, както си мислеше. Кажи на приятеля си, че когато действа със сърцето си, дори да не се е получило както е очаквал, всичко ще е наред. Хората ще разберат. Благодаря, Рози. Господа, напредваме ли? Искрено се надявам да приключим с това скоро. Напредваме, мистер Харви. Кажете ми,
Какъв ученик е Питър Гросман? Отличен. И двамата му братя са завършили Локсли. Доходите на баща му са $55 000 на година. 28 000 му струва обучението за година тук. Даваш или вземаш? Да, те дават, а той взема. Това ни доближава доста близко, не мислите ли? Той трябва да живее в палатка. Мисля, че мисис Гросман има солидно състояние. Какво значение има дали Питър е добър ученик? Нашият заподозрян е изключително умен. А този, Робин Макалистър, добър ученик ли е? Не зная. Мистер Макалистър прекарва повечето от времето си в моя час в летаргично състояние. А тестовете му? Теста за интелигентност. Резултатите са високи. Разбрах, че родителите му са спечелили от лотарията. Да, 20 милиона, мисля. Не одобряваме хазарта тук, но... Но те не са получили парите наведнъж, нали, мистер Харви? Не разбирам от тези неща. Обикновено се изплащат за 20 години. Не би го пренебрегнал. Купили са ранчото за коне и още 100 акра. Колко може да струва нещо подобно? Около 5 милиона. Това са 20% изплатени. Там отива първият чек. Така, кажете ми, мистер Харви, виждали ли сте ги наскоро? Не. Доколкото знам, са били извън страната през последните няколко седмици. Извън страната? Не ми казвайте Каймановите острови, вероятно. Мистер Харви. Приятелят на Томи от училище. Робин Макалистър. Робин, да, точно така. Тък му говорих с някой от Локсли. Мистер Харви. Съгласи се да имаме серия на вашия ренесансов панаир. Винаги търсим начини да намерим малко пари. Правилно. Робин, какво мога да направя за теб? Просто се чудех как е Томи. Много по-добре. Всъщност ще го изпратят вкъщи доста скоро. Веднага, щом му бъде платена сметката. Точно за това иска да поговорим. За плащането на сметката? Да. Моите приятели и аз съжаляваме за Томи. И искаме да направим нещо добро. Затова ние Да. всъщност чудехме се дали ви трябват още пари. Не, синко. Много съм впечатлен от предложението ти. Но благодарение на щедър дарител, който иска да остане анонимен, всички сметки на Томи ще бъдат покрити. Истинско чудо. Направо съм мъртъв. Агент Нотингам, ФБР. Търси Робин Макалистър. Един момент. Марион, какво има? Има един мъж, който търси Робин. Но ти не си го виждала, нали? Не съм. Ако го видиш, кажи му, че мисля това, което му казах. Докато сърцето му е чисто, всичко ще е наред. Хей, Робин? Марион? Наистина ли беше ФБР? Не знам, но така изглеждаха. Те знаят. Маче не съм толкова умен, колкото си мислих. Може би не, но сигурно си най-умният човек, когато съм срещала. Как тогава се забърках в тази каша? Ами по своя луд начин. Опитваше се да направиш нещо добро. Много благодаря. Не, сериозно. Така е както казва Рози. Ако сърцето ти е чисто, всичко ще е наред. Хората ще разберат. Да, но тя никога не е срещала бащата на принц. Какво ще правиш?
Не знае. Ще бъда себе си, предполагам. Всичко съвпада. Този Робин Макалистър трябва да е компютърен гений. Родителите замесени ли са? О, сигурно. Няма дете, което да измисли всичко това само. Да, но току-що са спечелили 20 милиона от лотарията. Така казват, но аз мисля, че са ги откраднали чрез компютър. Цялата история с лотарията е прикритие. Това е много по-голямо престъпление, Силос, усещам го. Парите се трупат. Сверете часовниците. Всички знаете какво да правите. Разпръснете се. Къде е Робин? Не мога да повярвам, че не е тук. Може би ще трябва да го спечелим за него. Така ли мислите? Робин! Не искам никой да знае, че съм тук. Къде е принц? Не съм го виждал. Удоволствие да ви видя отново, милейди. Хайде. Какво? Чуйте, чуйте, чуйте! Елате насам, дами и господа! Обявявам турнира по стрелба с лък на Академията Локсли за открит. Всеки стрелец ще има право на 2 изстрела от 40 стъпки, 2 от 60 стъпки и 2 от 80 стъпки. Ще има само един победител. Първа награда $1000.